жалба срещу вас. Окей, айде. Едното видео ще бъде показано на 550 фола, 550 вюра и на 350 опа. На 350 фола в Инстаграм показваме другите две, как му скачаш с бухалка и така нататък. И на 600 вюра показваме всички видеа. Всички. Чувай, 5 фола. 50к лайка, 50к лайка. 50 вюра, 50 така. Добре, пича, показва също. Така. Един момент само. Чайте само. Так. Ама ще трябва, кайде да е. Ето. Така, пичове, вижте, ето го педерugата. Пак повтарям, това са приятелите на тия, къде са в затвора от групите, които са убили човека. Както по историята част. На лайв са в момента в TikTok и печелят пари и харесвания от това нещо. Където показват сценки с него. Пичове, сега, ви канал, показахме видеята, сега на 350 фола покажаме другите две видеа чат. Така, пичове. Според вас хора има ли държава? Така, Слушайки ги първоначално тия... историята е, че... Не знам как да ги Пичове, нарека. още 30 вюра чат и 50 фола. На 50 фола покажам как му скачат на главата. На голям екран. Добре, стойте. Абе, Криска. Стой, Криска, му в еврота. Георги Крузев си е пичо 15 годишно му. 48 фола в Инстаграм, пичове, 48 Това са фола в приятелите Инстаграм. на неонацистите, убийците деца. В момента скарат пари от това нещо, от записите и от чатовете. Как сядаш? Полицията вместо да ги задържава всичките, ето другата половина, какво правят в момента. Изкарват пари и се смеят най-нагло. Скъсан презерватив, малък пичове, на 350 фола ви показвам другите видеа. Това е профила, ето на този, дето е снимал клипчетата, докато са убивали човека, е това момче. И сега на свобода той е снимал видеоклиповете. Пичове, поставете ме. На 600 човека Той е снимал видеоклиповете, това е човек, където е снимал видеоклиповете. Показвам другите видеа, чат. И сега заедно с другите ги приятели, дето са на свобода, изкарват пари тия неща. Вие разбирате ли за какво говорим? На 600 вюра разказвам историята. Смешки, мерси. Те хора в четвъртък ще ги се стори песен Пловдив. Не стига, че показваш как гадната педеруга лижи обувките на онерите. Бичове, поставете ме. Чувате ли как го наричат гадна педеруга? То само заради това трябва да го затворят този неща. Момчето почина, а те се гаврат с паметта му. Вие чувате ли? Абе, те деца, нямат ли родители, бе хора? Дай да ги намериме, дай да се активираме и да ги намериме. Това родители нямат ли тия същества, бе? Или са някакви бездомници? Аз не мога ги разбера. До един видео, споделяйте. Крис. Бере ще дойде до вас. Пичове, още 2 фола и покажам как му режат главата. Чувате ли за какво стана въпрос? На Нова ТВ точно така, пращате. Президент, ако трябва. Давайте. Абе, внимайте. Как се гаврат с паметта на момчето, убиха го и сега се гаврат най-нагло, затова трябваше с всичките в затвора. Това е лайв между приятелите на сектата, дето убиха 37 годишното момче в Пловдив. Тия са му приятели, а това е дето е снимал видеоклиповете, докато са го убивали. Ето е. И сега изкарва пари от това нещо и харесвания и си трупа последователи. Чата. Това момче трябва да е в затвора. А той е на лайв в момента и се гаври с паметта на човека, дето е мъртъв в момента. Вие разбирате ли? Ти знаеш колко си пия, бе, брато? Те видяха как изглежда. Служете ме на голям екран да дойдат вюари. Не. Поне изтри историята с нас. Като го показваш Инстаграма. Ти утре С децата е нанесена. Айде да спираме лайфа по-добре. няма да спираме лайфа, бе. Пичове, 1000 вилъра и покажам педофила гол. Чухте ли педофила гол? Значи са се гаврили, са го снимали как ли не е гол. Покажа ви как главандурата на педофила. Мите инста. Абе, пичове, вижте какви неща пишат в коментарите, бе. Oh, the Gedebob enter the chat. Yeah. I love Gedebob. I love Gedebob. Като дойде си чупат вратата. Да, бе, ще влезна в папката. Gedebob ще ми...
Всички ме последвайте. Само мен да последват, не малкия стоп. Пичове, 23 фоло в Инстаграм, 23 фоло, не в Инстаграм, в ТикТок и 2 фоло в Инстаграм, пичове. Всички последвайте Хрис, за да може да ви логнем бабките един по един. Пловдив ще ви се стори тесен в четвъртък. Какво да се страхувате? Ами аз да ви кажа, че 400 вюра и 300 фоло на пичове. Показвам видеята. Показвам видеята. 10к лайка и Мартекс доразказва историята до края. Мартекс чат, тихо, всеки, който е на прозореца, тихо. На 10 000 лайка до разказвам историята, стигнах до това, че Виктория вече се озовала с нейните приятели, нали самата групировка, са се озовали от тях. Пичове, поставете ме чат, поставете ме Давайте чат. чат. Последвайте 18 фолни, трябва да бъде 18 фола и никога ме видяли Марта изо разказва историята. 400 вюра и още 18 фола и Марта изо разказва. Колкото по-бързо споделяте, толкова по-добре за вас. И колкото по-бързо цъкате по екрана, толкова по-бързо ще чуете историята. Виктория, тя е пълна сперма. Да ти кажа, Виктория доста готина момиче. Виктория, Пичове, 19 фола, чат 19 фола, давайте гайс. Защото следме. Пичове, ще ви покажа видеята на педерugата, чат. И ще доразкажа историята, която не е пусната в медиите, никъде не е пусната. Само много малко хора знаят. Определени хора, които са в техния кръг я знаят. Има и това Мартекс е един от тях. Пичове, Мартекс каза, че на още 19 фола, така е на 300 фола и на 400 вюра ще ви доразкаже, чат. Давайте, пичове, последвайте ме в Инстаграм, 19 фола ни трябва. 19 фола ни трябва. 10 000 лайка, 10 000 лайка и доразказвам 19 фола, чат. 19 фола чат и още 18 вюра чат. 18 вюра чат. 18 вюра. Ние сме мърдарите, Фури Объртол. Последвайте Хрис и Мартекс бързо. Пичове, Това последвайте момчето, ме в дето е Инстаграм, снимало 19 докъде са фола ни трябва. убивали тия децата, дето са убивали мъже на 37 години, виж, пуснали са лайк Историята на Георги Кузев. и искат лайк. Ще разкажа, защо е бил убит напълно. Добре, пичове, последвайте ме. Чувате ли ги какво говорят? Няма държава, хора. Чувате ли? 600 лайка. Това са групировките от тия, къде убиха човек. 20 човека чат. Пускат клипчетата от убийството, дето са правили и изкарват пари чрез това от TikTok и разни социални групи. Ето това е Георги Кузев, вижте го тъпи педофил, какво е писал на Четете чата, 15 годишно четете момиче. чата. Вижте какво е писал на 15 годишно момиче, после го изказваме, че той е невинен, това не е вярно. Разкажи историята наново. Добре, чат, почвам историята. 5 Поставете ме, вюра. поставете ме чат. Поставете ме чат. Поставете ме чат. 2 вюра, 1 вюра. 15к лайка и Мартекс продължава историята. 400 вюра чат. Един вюър, чат и почвам историята. Доразказваме перфектно, чат. Още един вюър. Само още един вюър и почвам историята. 403. Така хора и стигнах до там, че Виктория вече със силните Трябва приятели. 300 фола в Инста, кажи ми 300 фола чат. 300 фола, Не, слушай, 300 фола в ще Инста. разкажа до някаква степен, нали, хората да вече да знаят горе-долу какво е станало и тогава ще те фолват, окей? Добре, пичове, последвайте ме в Инстаграм. Чувате ли хора за какво Озовават се стана въпрос? Виктория, нали, с нейната групировка, нейните приятели. И след това... 19 фола и показвам видеята, пичове. 19 фола ще ви покажам видеята и как трепат гадния педерugата. Изпонапиват се, нали? Изпонапиват се. И след като се изпонапиват, се срещат, че те реално имат видеа как го бият, как го гаврят и почват да ги качват от социалните мрежи. В смисъл, слагат си профилни снимки, всякакви такива работи. Значи чат на 300 фолуара на това момче, дето е на голям екран профила в Инстаграм, ще доразкажа историята без да колпвам, без нищо. Давайте чат. Давайте чат. Е така ми Инстаграм. И на 450 вюъра. Пичове, 300 фола ни трябва чат. 300 фола. 19 фола ни делят. 19 фола ни Това делят чат. нормално ли е? Това са хората от групировката, дето са убили човека на 37 години. 300, а не 300 вила. Това е профила на момчето, дето е снимало клиповете, дето са го били и са го убили. И сега изкарват пари от това нещо, хора. Искам само да кажа нещо. Изкарват пари от това нещо по групите, по социалните мрежи. Не е платил. Христата го последвайте. Не го последвайте, Решавате кой ще живее и кой не бе. Значи ние нямаме Така ли, нищо бе? със сами. Пичове, последвайте ме чат. Я си виж инстата, ама да си спри камерата. И виж си го телефона. Христа голяма. Мерси за розата вратал. Мерси за 4 рози вратал.
Тапкаме. Още малко чат, още 16 фола, трябва да 16 фола видях чат. Разпространяват видеята и печелят пари от тях. Вие чувате ли за какво стана въпрос, хора? Още човека и на това момче На лайф е човек, където е снимал тия неща в клипчетата, докато са убивали човека и сега изкарват пари от това нещо. Историята ще е разказана. Абе, полиция няма ли в тази държава, бе? Мамка ви мръсна долна. Тия ще ме накарат да ходя в Пловдив. 19 фола до 300 и до разказвам историята, чат. Ще разкажи се още 3 дни, само ви добавям. Да рефреш. 300 фолара да говори как убива човек право. Не, аз ще разкажа историята, защото България в момента е излъгана. Те не знаят реалната история. Пичове, 16 фола чат. Искам просто да помогна. Хора, нека който има желание последва профила ми, обаче е по-важно е Телеграм групата, защото скоро няма да може изобщо публикации за протести и за важни неща да се публикуват във Фейсбук. Аз имам контакт с всички единици в България, в смисъл всички звена, дето са протестни звена в държавата и дето ще знам като някъде се подготвя протест, да може да ви информирам и аз от моя страна. Защото във Фейсбук ви казвам, вече всичко ще се крие. Идват много страшни времена, подготвили са ни много гадни работи и като удариха сега Фейсбук, ние вече няма може да публикуваме тези неща и всеки си мисли, че хората не им пука още повече, че не им дрема те просто и да публикуват нещо и да призовават за протести, то няма да стига до никой.